Statistike të në anket, ja no, kush në mi degë sajnë, si tamo kesh mi slavës. E aku mine dubre i ledin an rank ti se të fa rank, ne tam. Aka qesh, ato mu ta. Qek, bukfalno, Bobi që i uoj i këtë. Po fa në ranket në vdiga shë rankove sa mogi svalësh, durir dhe speqelësh. Ako zagubish, minus 1 rank, ako speqelësh, minus 3. Ok, let's ban... Ne, neka banneme no ban. Ok. No ban. Aha. As prvi utirh na banda, banneme onje. Oste potopi. Как така лоу хакове? What the fuck? Как се трябва? Нека махнем, кой да махнем? Махаме ехо, защото е мазен педарас. Като бил ти че ти ще не маха ехо. Абе, вие сте много. О, някой ме гледа! О! Никой не те гледа. Не, не се. Ти се на тебе, тия си разпамен живота. Виж ли колко сме известни? Да. Нямаш, нямаме равен венц, ти не струваш. Чао, ти ли стримваш, бе, злати? Да, не, аз се стримвам. Ай. Аз съм 6. Кажи на майка ти, не казвай на мен. Аз не мога. Хора, е сайдвам. Един гуня. Не, чай. Значи, сега без да псуваме, защото по време на стрим това е лошо. Protect the bombs. Окей. Бегла шапка, а? Аз ли? Дай, Боби, утре няма се въобще. Боби, вай. Утре това няма се повтори. Ева! За теб съм! Бой, съм хир! Това няма се повтори. Това няма се повтори, мой тоя чест. Кой? Бой, страш, кожа, шоките на ушите и ще ви чувам. Айде сега казвайте всички простоти от началото. Всички спорове и... Ми няма. Ми ние не спецаме да правим спорове, защото... Бенци, ние винаги правим спорове. Ти мичи. Да се запитвам, защото... Думи, папа! Кумин, папа! Кумин! Ариня! Смок, ма! Смок! Чек, смок ми взе живота! Чек, тук ръжат всички на първия етаж! Аз е там, където умрях! Човек, как те я хедшотнах? Това е мина през главата! Е, там е! Bobby! Bobby, help me! Yay! Help me! I'm still alive! I'm the first! How can you smash me? I'm the most, I can do it! Yay!
Не бе, аз направих, че няма да псувам, просто ще пускам как прести псувам. Because it's better. Спри ли те, beautiful, не? Кой? Еко. Не се да игра с... Алла, не може ли да си смене това маската на тоя? На пулса. Но това ми е единствения готин универсален скин. Е, ама, тъй поне не е от баска дум. Да, пупа не е ланшо, да, пупа ланшо от ще ми. Аре да го целим всички по един път. Аре всички да го целим по един път. Да му съкратим живота на бързо. Let this to reinforce this for me. Let's reinforce the men! The fucking poop shit. I told you this is mine. I'm gonna destroy your ass. 5 seconds. Bomb flying. Bomb location compromised. Plan accordingly. Bravo, Shelly. Bomb 4 has located a bomb. Bobby, do you think she one shot now? She one shot contestant. Ah, she one shot. Eh. No, cara, she's a missile. Abe! Не знам, някакъв от... някакъв отгоре. Не разбрах какво стана. Сериозно. Не, май някакъв отгоре. Не, бе. Аха, дъл ма гачата. Так е, бе, аз какво правя, бе, аз им това. Не, има някой тук отгоре. Фак, е. Два ми бе, бе, джо, то, док, не шуста. Браво, бе, Венци, колко си зле. Че те са трима, док ме блокна! Маквай, ти си зле! Ай, ти му, твоя му. Там, ланушка! Горе има един дед плантва! Горе плантва! Човек! Той какво прави надолу! Чек! Съм зле! Си гледам док. Do not move, man. This is okay. Claymore! Leko, be ste se raz egramnete. Seriozno. Are be ostepa ego. Bravo, be. Defenta! Az bukalo togo, stajta. Put! Oh, kde si strela? Сериозно? Ти си фенца? Аз там къде играем с това, бе? С... Как се каже, пулпата. Аз правя къде играем с босга. Не са. Ее, не мога да изложи сапресор на шотгъна. На леви. Това е пати и ужас. А не, не мога. Атачмент. Епа, що не? Може? Как ти имаш? За защита, не ще си с 11 патрона. Ау. Ау. Па, що не? Кой казва? Кой говоря? Ау. Менци, ти ли си? Ау. Hello, motherfucker. Май френдовица ми звъня. Нещо да беше ало. Ало. Ма не, той... Не знам даже какво е. Това е много да разнош. The fucking dickhead. Eat my dick. Даже не знам как да го опиша. Някакво... Боби, били влязъл в моят стрим да върнеш да видиш какво стана? Ахахаха! A bomb has been located by Op 4. Yes.
Čekaj, čekaj. Aaaa, deva. Dira se sebe se sjekaš. Čoto ga inđernak sa shotguna. Ako mu metna impakta će se buri ili će sam ga ubio? Će mu ubije li mene? Da. Eee, venti. A, dobre. Play moment. BOOM! Ide, mi streamaj se razbereš. Ćao. BOOM! Dobre, vas... Ja se samo veše 5000 km. Аз не видях какво стана, просто видях как он не умря. Не, он е буквално те убие така. Защо на мен ми излезе warning? Аз какво съм направил? Ей. Защото си лош. О, губията чанка. Отляво, отясно, отясно, отясно на вратата, отясно на вратата. Виж му главата, виж му главата бе, Боби! На вратата главата му бе, брат. А там ти да видиш, беше отляво. Ай, не мога да ти обясна. Сериозно, ето го вече. Дай. Ей ми умра, браво. Готин. Ти си виновен за това, че умрех. А, сега сме 3 на 5, са ония не мога да го убия. Чапа как го отвали. Аз имам предни фара, умрях. Така че всички имаме предни фара, освен ти там някакви си. Ония най-малко ни е попречил на тима и него най-много. Най-много тормози. Тъпо. Мен си искам да те оттепам, но не мога. Не, не де. Не мога, ще се има. Иска да живеем в мир. Не искам да се воювам точно с те. С вас двамата най-малко искам да воювам. Даже въобще не искам с вас двамата. Е, това беше в нея игра, де... We need to locate a bomb. Forever alone. Къде бой, бой, мен никой не ме гледа. Bobby forever alone. Аз му се гледам. Аз му се гледам в два акаунта. He's ready for forever alone. Майка долу. Те са трима се силно на ренфорса. А, чух ги, нека да гърмата нагоре. Беше ей два месеца си мисля. Ааа, сли бе. Евгенио! Евгенио! И да те оцеля, нали знаеш, че ще си взема сам на ли? Ауч. Това бие много бе. Верно. Аз почти си съм убих. Чекай, аз се съм убих. Бай! О, фак ю! Пред вратата, Егер. Батко него. Вече е батене него. Аз ще влязам. Аз ще влязам. Аз смятам да влязам. За тебе бе, брат. Е там вратата, нос. О, гледаме един. Шизофента! А, сериозно? Здрасти! Добро утро, господине! Поне видяхме къде. Как сте, наспахте ли се? Сигурно не. Поне видяхме къде. Издет, бич. Тан тан таре дан тан таре дан тан таре дан тан таре дан Дарара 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 Формата раса! Таю серши и слови свободни. Бича, бич. Кой знае сега толкова си е казал?
Hai să știi grara. Nu era BCS. Hai să-i fără. Dă-ți black. Da, zăștă, nu am scop. Yeah! We did it because we're the best. Just going to get on a prat triple kills or as admin events. When cine bigger die for them? Ia, nu pișeți-mi în comentarii, te venți. Poți, man. Ești prea yeah, but of course. Aș băda Hibana unana. That's in my heart, see Hibana unana. Mă dat. Do you want to die? Wow. Pisa-ți pe ce-ți merg pipita. Cază-ți pe ce-ți merg pipita. Of course we are. Ne zintam de tigra Fortnite, cază-ți pe ce-ți merg pipita. Brata, bulgărske mi govori. Pipi? Ei, eu sunt canada. Cază-mi ce-ți merg canada. Zati! Zato ne da bu ljubome. А сериозно? Айде да ги... О, баче, умираме. И са към ръщат ни дехте с лазерни мечове и ние сме... Ей, ти да видиш! Много сме добри! Чек, все пак са двама, като се прецимат, те са все едно склон с такварски магазин. Да си видиш сякаш гомата ти не те мърда. Ти че... Не, не си, това ти е джедайския. Ти е джедайската гома. Ая! Ръчиста, юсе, ръчиста. И слаби, свободни. Абе! О, ти вам браво! Той Егър ли убие само? Бате Егро? Това беше Бате Егро. Не, защо? Защо? Е, сега. Чек, това не даше какво си. Знати, надминаме. Признавам си, добър си. Не е вярно. Ааа, пак са превенци. Дори тази не са скил. Ама аз това казвам. Чай, какво? Чека, това казвам. Оу, мама! Йей! Туда бе ест! Нихме! А тука вдигаме ли ранкове? Не, фан ранк! Когато сме добри и не вдигаме ранкове! Аз се стандвам, чей! Не, си, я... Чей, как сръжкам? Я сам последен, айде ранк! Айде сега истински ранк! Айде са истински ранк! Ей, мина си мишена! Айде са истински ранк! Трябва да играя като Russian Man! Ей, пъзна ми се от 9! Аз имам 52 пера и половина! Дали ще взема? Йее! Взем към 52 и половина! Хай! Искам се отвара пака! Тихо! Това не си тихо е! Тя не пуска е! Ей, аз не мога! Стопа не съм го събрал! Йо! Защото бати ти бойко да го изчистил! Чао! Значи сега... Аааа... Се обърна! Чай, сега ми кажете кога да отворя пака. Ние сме най-яките. Това, че ти нямаш фенове, не нещо. Мен всички ме гледат. Когато при бяха ти видеа. Бадаме то не бе стане скин, де се казва Cold War Bell. Белла! Аре бе, отвори се бе. Белла ми чанно! Трябва да карам някой от нашите да отвори пакета. Това ще бъде толкова мъчително муни. Тихо, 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 тихо. Мамо, натискай хикс. Тисни хикс. Добре, какво се падне? А някакво... О, синя униформа на следж. Това се кефа с Dark World One. А, тъй колко души ме глед? Нула. Аз съм униформа. Аз съм джидофента. На следж. Аз съм, пуснете и си изгирам ти се гледате как се трае карта на бате следжовица.
Basi... Čekaj. Ako pošto ti si inspiran, će vidite kako se traje hardcore. Čuvate li ga, toliko me zmečno. Neću. Slušaj se. Kaj? Daj mi koje me smiješno. Бог ли пуснал ранг? Аз го ми... Мале как ни Бог ми хъв. Ей, смисъл? Дяволите. Чай малко. Отиваш на Гойо или на Гойо БГ? Че, защо Гойо няма сапресор? О, той има сапресец сапресор. Бати бойка на Гойо, изчистил! Кой това е Гойо БГ? Е, Гойо оператора защита. Окей, ой са, ай са, пускай. На чан? Тако. Реду, пускай ранг. Или ранг ти ли? Ама ние не сме в партито, бе, брат. Ти си ми в партито. Ама не сме в партито на бой, плюс че ти си лидера на това. Да, знам. Ти? Не бих. Чуме, това е бати смещата! Толкова се смея, че няма, че не мога да си опиша. Венци мъкни, ти не разбираш от хумор. Нито ти, Боби. Двамата не разбирате от хумор. Чек, ти те едно слушаш някакъв Азиз, де ти чува. Чек, това е Дел 3 по дяволите и пин, Compilation 10. Best of all Дел 3, Дел 3, плюс някакво по нови. Истина е сидово. Аз не знам кой гледа български ютубъри. Това е направил салфото. Това е направил компилацията. Алфа тема 23 000 абоната. Хайп! 7 days ban. Най-добрият приятел на Пресли. Преслито тук що беше реджектнат от коша за пореден път. Чакай, искам аз да те гледам. Моля те, Боби, не гледа, искам аз да те гледам. Добре, чай, не гледай, са близо не са, чай. Алфата, ето го алфата. Чакай, не гледай още, не гледай. Фак ли? Фак ли малко, но как така си е блед, чай? Кое бе, кое е толкова смешното? Венци, кажи как ти се казва канал да ти се абонирам. Защото има съревнование между генерациите. Вече не се, вече не ми е много смешно. Окей, сега пусни, моля те. Наистина. Ще пуснеш ли най-после? Най-великия се. Джерик. Дай те три. Да, искам ранг. Лин в описан. Окей, Мартине.
Трябва да пишеш само Венци. Позитивни коментари. Венци си канала. Венци Толин. Аз имам... Ма аз съм изиграл само една. Венци, Боби махни, не стига, че играеме с теб, пък и Венци. Мъртиси. Що му казваш? Не обещавам нищо. Не бе, кажи на Венци да си каже скапания YouTube канал, за да би замоди с лак да си ще ти. Каквото ми е името в играта? Значи не знам. Айде махаме Блиц. Значи просто ще ти изпратя линк към видеото ми. Не. И изтрите. Изтрите. Па за всички. Еди за всички, еди, Блиц за всички и, сич, а, и всички за Блиц. Да, знам. Венци Толин. Готово. Ето Злати, изпращам ти линк. А, не, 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 не. Моля те, ехо, моля ви, ехо, ехо, просто вече не мога да го гледам. Ехо, просто не мога да го гледам. Е, мога, ама не мога. Човек, погледнете го, той е отвратителен. Човек, ехо ми даже ми е по-гаден от Чакал. Чакал е смешен с оцена, има пояс на врата. Да, и все едно гледа ориентацията със своите модерни Google Glasses, които си ги е сложил на каска. Не мога да видя клипчето, как да стигна в YouTube. А, готово, видех. Стигнах. А, чай бе, ние почнах. Не мога да видя клипчето, как да стигна в YouTube. А, готово. Да. Аз се чувам като истински циганин. Аз чувам ли се? But of course. Аз се чувам като истински циганин. Protect the bomb. Чуси. Кажи му да се абонира за моят канал, шо е. Защо? А той ще играе в Rainbow, някакво гледате как играе. Гледате как играеш Rainbow, или да ще играе Rainbow. Това не е толкова, който ми каза, че ще играе с това. Ой, това не е човек гей, да кажа, че играеш. И не играм се го. Е, кой е това да че играеш? Аз съм! Не пипай! Не пипай! Не пипай му към чест, че ви здрав! Окей, аз съм. Обещавам, че съм добричък. Днеска добричък, добричък, добричък. Аз ще се опитам да направя нещо. Марти... А, чай, Мартине. Мартине, напиши един някакъв... Напиши просто някакъв бук в коментара, ако ти ме гледаш. Да ми се пише на екран. Не знам, кога съм болен, е много забавен. Раме скоп, който да е зум. Добре, Мартин, написа нещо. Брат, изпуснах копчето за стреляне! Можех да я оттепам за два изстрела! Добре. Аз съм много зле. Можех то да го убия, но изпуснах скапаното копче. Добре, да, добре. Enemy drone moving into scan. Starting timer. Cover me, reloading. Къде? Ой!
добре. Те аз. Ляво. Там ме уби. Те с не беше на там. Те по ми ниска там. Байбуданен хендон иджи. Дронче, имаше дрон. Ето го, ето го, ето го, това май. То ви ръща ме, брат. Нищо, Боби, същия коридор е Лайан. Ми вече май не е Лайан. Където аз умрях, там е Лайан. Или поне там беше Лайан. На вратата, точно до нея. Да, те са станали три. И само една е нужна и тя е точно на коридора, където мрях. О, хвърли дронче, хвърли дронче. Ми видял как мина през трупа ми. Чакай. Ето, чувам го. Аз гледам как мина. Ти кажа, ако мина през онзи коридор. Ти кажа, ако мина през онзи коридор. Та, точно там беше. Ето, там е, там е, там е, там е. Гледате, гледате. Браво, браво. Гледал си това Diamond Skin. Он е буквално гледаше към камерата. Да, той не е щупи, не? Той е щупи и затова го уби Боби. Къде? Затова Боби го уби, обърках се, не знам да говоря. Хайде. Аз с Найджил? Кое да използвам? Барпуар или Bulletproof камера? Барпуар. Bulletproof камера да си използвам само на пулс, макар че даже не знам защо съм не слушал. Virgin, като Virginia. Като Virgin. Дайте ли какво? Майка ми се казва Virginia. Secure the bomb. Yeah. Ой, не тази бяха майка му. Мартин, още не спек те това, браво. Все че ми жив, бе. Мартин, е сега тъкни да се учиш. Трябва сега да се разбираш кой ще оттай работа, не гледаш, нали? Надо е. Добре. Но. Имам още една, имам още една реинфорса. Тек тук отгоре мога тежко да идам. Op4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Ох, кога не страда. Аз много. Прави се махна това, скопа. Ми... Enemy scan inbound. Okay. Starting your timer. Swapping mag. My bullet is going to kill him. Yeah, press the map. Okay, I'm tanked. To be honest, I'm tanked. To be honest. Come at me. Drop press the map. Не мога да си отвън, мислех да те рефарна, ама. Кво става? Има ли някой друг? Защо? Не успях да такова! Отвънка е дифюзера! Защо не се смени? Отвънка е дифюзера! Отвънка е дифюзера! Байка е дифюзера! Аз съм просто скапан от тист! Не мога да игра тая игра, по-добре сега да следи тех ми да се набия. Отвън беше, отвън... Дифюзер е файк ю, който е тук. Лоудинг ню маг. Ама че йонг е добре? Дай. Ааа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 a Добре.
No, todo es que de dos tiros. De dos tiros. Mi... Zati ya... Hacemos el teclea metido el rato. Ne tam je na pet od crafta, sam da kažem. Kuka li je? Ami nastupiti kaj tu ti ubi, kaj te mrtva Valkyrie. Az gledam kameri sež. Ima daj še gledam. Reče 100 eko kisem. 20 pat strane headshot, no ne gosče. 10 seconds left. Eee! A sad se pravi ti tak headshot. Ti si spori u Bobi. Me gleda samo jedin čovjek. E, ko to zna je genij? Nekav, nema sreća. Au, super. To je razvijedal ti rata. Au, pak sam zdok, nja šans, prosto. Prosto gledam. To sam. Tati, ja si je boš 25 minuti. Aooo. Še služe sa presora na Faura, še ne znamo što. To je sprosli. Te ti sprosli si. Ne znam mene, mislim je super, da smo onda dupčeo na jednom jasu. Nije se uspete, če se mrzela nemoj ne bih to ovo. Pa ne, Bob. Super high force. Аз може и да гледам ел хвата. А защо героя ми трепери оръжието? Скопна много дълго и вече е ръжка. Какво? Аз гледам копно. Кой май ръжка? Виж ми как съм там, че той е там. Байбуданен хенгдонич. Чай, ще сложа... А, тук имам бърфлар вече. Опа! Там! На... При Айма. При Кете и Егър има един. Челам стъпки, челам стъпки отгоре. Че на стъпки има отгоре. Добре. Ето го. Еее, рипинка. Окей, тема. Е, бати, якия хедшот я набих. Чек се, сапресора ми е малко болтов. Як хюни боб. Ай, what the? Чекай, още веднъж. Там са боби. Чек, че ще ги хилна им. Мисля, че е там, боби. Nah, okay, I should get it. Dore. Bobby, she glitched on that camera. Hey, dead. Как леко се показа изведнъж. Маши беше. Е, поможе. Аз по принцип я чух как някой се качеше отгоре. Е, къде са столите, бе? Къде стоби? Аз съм 5 кило и съм по средата. Това е стото би боли. Е, да не се оруча съм. Да не казвам голямо.
Iau kill neacu ima si strali. Neam. Flash. Stai de cu strama, vedea ca stai spre mine si gata. Nici. Stai. Oh, s-a notat ca tras un sink. Oh, fuck me. Polesul mi-e la zaschită. Am mult de zigrat, deja e din... casual. Scoi de igra sega, iscam neacui sa... Stavlează, cai, Bobi, ia tezi pe difuzora. I ne-ai intrat mie la mele difuzora za tva. Da, verba. Ok, me gleda. O, bubi, ajde napravi taktikata! Koja, be? Zato slaga bridge charger. Zato slaga bridge charger. E, mi ješto smo na hak. Не помниш ли кафе Достоевски? Апа, ето ги, ето ги, ето ги. Не помниш ли Ръш бито на кафе Достоевски? Това беше мръх на легендарната момент, които съм правил ски. Буквално ги ръшкам с дрона и те вече умират. Не знам какво да е на мен. Не ме виждат. Не. 5 секунди. Ей. А, нафа късно. Fuck me. Не се чиста шава. То буквално ми изкаракал. А, буквално направи си ми. Опа, падна долу, падна долу. Дай ка тяло. Не, на тебе го бия. Валкерич. Фокинг, на една четвърт. Ааа, сериозно. Трепате да убия, ама не мислиш, че ще го. Окей, Валко, който да убия. Не. Умря. Окей, Боби, можеш. Не бъдем. Не сме живи да знаеш. О, вие ли сте живи? А, не. Боби е жив. Аз не е. Валко е, която е сигурно следва. А, тя е мъртва. Е, тя е. Ей. Гледай дефюзъра. Сега ако те изпуснат дефюзера, човек, сега ако изпуснат дефюзера. Това ще бъде батията. Не. Е? Сетим ти имам. Еее! Нищо не е перфект. А преди колко е било? А колко време отнема на дефюзера? 40? Не, питам колко време отнема дефюзера да дефюзне. 7 и 7. Аз го схванах без. Не, питам, като платнеш, нали, то все едно има определено време, докато дефюзне самата бомба. Докато се детонира, не се дефюзва. Да, да детонира също. Чай, не се дефюзва. Я за това питам, това колко време. Да. И на мен сигурно. А, Мартин, още ми гледа. Малко трудно да стане на един. Не се тук е долу. Into the kitchen!
Frostovica. Drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds. Right here, Frost. Yeah, 5 seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it. Drone me jifli. O drone me jif, brat. Or drone me jif. Я искам да го видя. Аз си идвам. Ще правим мутри компите. Правим Ultra Kill Mega Giga X, след такова за промоция. Окей, Александр! Човека, Петър, ще го степа. Е, брат, ти постоянно си ми пред лицето, как се очаква да го убия. Мене някой ме флаща тежко. Аз не виждах какво се случва. Чувам стъпки, чужди са. Да хвърли такова. Едва. Откъде е? Отгоре. Не дей да не флашнеш иначе. Че мене така някой ме флашна. Добре, а откъде мога? Ето има някой за това. Брат наша, как не го вижда, колко е тъп. Чай, аз ще... Добре, Ост. Ще да ти кажа къде има един, ама какви да изсеча на това. Нищо. Да, знам, че има. Добре, изпочвам. Мали хора. Ти не видим капани. Тебе, бе, брат. Наше се опитва майната. Нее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 ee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 e
si razbrao, makar sam imali celi 8 meča kad igra Rainbow. Čuvam vas preslušalki i igrata od televizora. Za 30 milijarden put. Защото слушалки са ми бутут и няма, и няма другата опция. Да, ама не мога да чувам те. Ако искаш сега на стрима да мога да пусна тази опция и все едно си говоря с извънземни. Даже с извънземни ще е по-ясно. Не мога! Да, имам speaker for controller. Но чай. Ей, сега се пробвай да говориш. Boy, gledaš li mi... Ja mi vi streama za boj, gledaj mi streama. Na party li? Vrema go to party ili off channel? В партито, така ли? Абе, след малко ще го направя. Не, не, не. Пускам. Да,
un camion de maestro. Ostras, ostras. Cioè, tu che le becchi? Ai! Prima ne ami qui, ma intră de nu. Guarda, ok, doc. Ne-am avut doc. Dar neacă de 2 de misiune, please. Aș sunt tu că naблюдам. Stai. Ia, elate, dă-mi heal pe neacui, please. Как няма да я убия? Какво ми ста? Просто на по-малко от една клетка. Чик там, верно ли му уби? Да, там му уби. Алфа тим комплит. Как през скъпания камък? И защо не съм поне втори? А, нищо чудно. Три пъти. Три пъти те убих. Не, не ще имам 6 кило. Ти два скапа единия път без да искам на другия и другия без да искам на просто ти постоянно ми се мърдаш пред главата, аз опитах поне да се пром да го убия. Аз на 3% и не видях къде. Окей, значи бой, задържам парти бутона и къде отивам. Задържам PlayStation бутона и къде отивам. Чай, бой, значи са, какъв е проблема с челото? Натискам PlayStation бутона, след това. Добре, задържам. Дай, задържам, но. Това е тази опция партия. Нашето си PlayStation партия. Да, и? Чай, не, не, чай, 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 чай. Нямам така настройка. Аз нямам парти. Добре. Да. Ами аз имам Friends, Power Music, Online Status, Notifications и парти. Не че аз нямам тази опция, буквално нямам я. То не можеш. То не можеш, то... Да, знам. Добре, значи. Гледаш ли ме? Мен. Добре. Бой, гледаш ли ме? Гледаш ли ме? Опа, се отказвам от тази настройка, просто, oh yeah, boy. Просто моите слушалки са Bluetooth и нямат опция. Просто... А, ние сме casual. Мислиш ли? Открих ли го? Открих ли го? Верно, вече моля да се спри. Да. Да, знам, аз просто искам да видя дали е там, защото аз тук чешки има 4 места, на които не мисля, че може би е. И това явно... Е, явно там. Искам да видя, искам да си върна стрима да видя как е чул. Как е звучал това. Мен си знаеш, че знам къде си да живееш. Да, знам. И аз знам ти къде живееш. Не знам. Ние сме да дефенд май.
Май беше на горния етаж. Май да. А, не, не сме. Това не сме. Аз не се чуем на собствен. Боби, в на пол-стрим не се чувам. Напротив. Добре, значи така, така, така. Те е малко. Те е малко. Мале, чай малко е, аз все едно съм забрал, че имам PlayStation. Да са бълснали с още... Окей. Брат съм, чекаме патроните, кой е от двамата ръцеля, каже. Ха-ха. Да си господ. Okay. Няма да строй хиз аз. The kill is mine, boy! Добре, как си ги кил ме в пуш? Ами не. А, чакай! Ето мя! Виждам настройката Alpust... Има мя, но не ми даде натисна. В черно ми е. Буквално... Просто ми е в черно и затова не съм я изабелязал. И не ми дай да я натисна. Здрасти. Как сме? Да. Не мога. Не мога само едното. Да. Да, знам. Output to headphones. Значи, гледай ми стрима. Виж ми стрима. Чеквам само играта и буквално не чувам по отвратителен начин, а вас не ви чувам. Аз затова и не съм чувал това аудио. Find the biohazard container location. Брат, това са Golden Edition-а. Не, аз не мога, те по принцип си бяха с кабел, обаче кабела се скъсна. Ха, яко. Забавно е, хоре, май седнах на нея. Фактически, имах някъде един кабел, ама чай, ей това би трябва да е техния кабел. Чай, тук не видя дали ще стане. 10 seconds before insertion. Не, просто кабел беше скъсан в много време. И чай малко, чай малко. Добре, не съм на втория етаж. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Blitz to tank. Ехо. Здрасти. Сега па се чува гадно ехо. Точно. Помислиш, че пак ще оцеля и ще се бърбърба. И Боби, направих си го, ама е отвратително. Fuck me! Ей да! Отясно ми кейтс. Те е малко да. Аз тук шлялите и лейт не е да се нарежда.
Ед просто не знаеш какво се. Аз чек се сега, тая настройка даже мен не ме интересува камо ли по теб, така че сега. Боби, нали видя откъдето дойдохме? Е там напреде, но от дясно беше Кейтс. Там. Е там може. А как се качат там ударо? Мене тука дрона ми падна. Там виждам, там има. И какво ще да се чакам 5 часа? Това не си ти му дадете тогава. Да, там има инджерва. А, не, не, не. Чек, сериозно, той е на 5 кръв. Тега. Ау. Oh, yeah, has some perp. What the fuck? You have it. Well, that dark ghost, the pink ammo, I don't know this up. You're right. Что си го солиш това? Чек, Боби, да беше умирал поне в битки. Поне да се беше пробвал Rush B, знаеш ли е тактиката? Да. Защо не? Защо не, брат? Случило се. О, ще игра с това. Ела, ела. Ела. Сложа ли P90-то? А че, бе, тези са ли били? Ма. Мене един P90-то. Кой е, бе? Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Е, па що? Презъс. Аз съм тук. Там си бар по аера, е така да кажа, че съм го сложил. Че сега трябва да си цъкна на YouTube. Май има човек там. Ти ми се привиждат. Това прилича леко на крак. Не, не беше. Чай малко. Мартина, я сега кажи дали си чул мира. Чак. Внимайте там като излизате, защото някой си е сложил твата. Момът пият една при визия. Какво питаш? А, Мартин, ай сега кажи дали добре ще бъдам. Аш!
operator remains. Tommy's Krakow. Mission failed. Check out the next check. Check out. A Martina je popreći to s tim, a ne bi trebalo se čuo što ne uvijete kada će. Popreći. Tata, da, i na meni. Are, prosto. Let's do this. Ne! Ale, ne. Spetno. Ale, trafalo se spetno. Ajde, pa nije smisla. Ah. Ja to je jasno. Nije sme global elite. Oh, sad je super pokrasno. On je neistinski rekrut kato nas, ajde da go tepame. Ajde. Čekaj, ne go sičko to moje na upratni. Ajde da go tepame to je. Čiram, daj mi nam. To tanka trinke da smo gledaš interesno. Dobre, pekerne, samo znam se što se lupam 5 minuta od kada staja. Čim te zbrije. A, pa sad. Muck. Da to rekaš. Pavić od kada. Good work. The biohazard container has been located. 5 seconds. Proceed to biohazard container location. Oh! That is full automatic shotgun. Ajde, razbije! Razbije, debeli, brate moj! Ne, ne, debeli. Reke, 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 reke. Bobi. A ti dva. A dažem te biti. Ajde. Ajde, vam doki. Da, juuu. Ne, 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 ne. Slobodno, bravo. Znaš će pati. Ajde. Ed za sad ide. Ed imam za venci. Beše goju. Beše ovdje goju. Mi ste reka te ubi. Zvati. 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 I can do it, because... Zvati, sičko mi je černo. Zvati, sičko ta černo. Spasitelju moj. Okej, sad fajn jasno ćeš umre. Te prosto streleš je, Rambo! Ej, ja sam prvi! Ti še mu to prosto streleš je, Rambo! Benji, ako ti veš metno nože, može biš ti još i da guzneš. Ovo ti je greš. Вижте го гою, вижте го какъв е смешен. Лича на братът на... Зените. Хора. Хора. Чуйте. Хора, чуйте. Тук ще разракваме се. Моите коментари са като мивки. Тук ще разбрах нещо. Гойот е братът на Ехо. Приличат си, едно към едно са. Какво са взели файлът на Ехо и са го сложили и са го малко по-правили? Спам и са... Еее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 
Ето, супер. Мен се къде отиде? Има някакъв верчи.
по 11. Добре. The different. What's up? You pay respect. Ciao. Ciao, Martini.